أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Днес ще спомена две събития. Първата е Бадр Ал-Муид, която се случи на 4 хиджри. Но се разбира, че това събитие се е състояло през 4 хиджри. През 4 хиджри в края на месец Шавал, светият пророк Хазрат Мухаммад салалаху алейхи васелам е тръгнал от Медина с войска от 1500 души. Всъщност, според 3 различни събития, предания, най-близкото и което се е състояло е 4 хиджри. Причината за тази битка е, че когато Абу Суфиян се връщаше от битката при Охот, той силно провъзгласил следващата година, че ще се срещнем отново към Бадър Ал-Суфра и където ще се бием. Светият пророк салалаху алейхи васелам инструктирал Хазрат Умар разиланху да отговори иншаллах, ако Аллах пожелае. Абу Суфиян беше направил тази сцена от арогантност, но с наближаването на определеното време той започнал да се страхува, че какво ще се случи в тази битка с мюсюлманите и с тях. Въпреки това той се държеше така, сякаш подготвяше голяма армия с надеждата новината да достигне до Медина и мюсюлманите да се изплашат от него. Един друг човек е отишъл при Абу Суфиян в Мека
и го информирал за различните приготовления, които се извършват от мюсюлманите в Медина. Той казал на Абу Суфян, че мюсюлманите разполагат с голям брой оръжия, камили и коне, и че към тях също са се присъединили техните съюзни племена. Той казал на Абу Суфян, че той е бил този, който го е призовал на битка и че трябва да излязат и да се бият с тях. Въпреки това Абу Суфян каза, че те са изправени пред глад и на име Ноем трябва да се върне в Медина и да им предаде величието на тази армия към Мака, за да изплаши мюсюлманите, да не излязат да се бият към тях. Но Абу Суфян предложил 20 камили като награда за това, което този човек Ноем е приел. Когато Ноем стигнал до Медина, той разказал на мюсюлманите за армията на Мека и много разкрасил колко голяма и подготвена била армията на Мека, като посъветвал мюсюлманите да не напуснат Медина за тази битка. И Ноем се опитал да всее страх в мюсюлманите и това е имало ефект, защото някои мюсюлмани се оплашили и се страхували от новините, които чуваха. В светлината на това Хазрат Абу Бакър разиланху и Хазрат Умар разиланху отидоха при светия пророк салалаху алейхи васелам и казаха, че Аллах и неговият пратеник салалаху алейхи васелам ще наделеят и намекнаха, че са дали обещание да се срещнат с Абу Суфян за битка и затова не трябва да отстъпват сега. Светият пророк салалаху алейхи васелам беше много доволен да чуе това и каза, че ще отиде дори ако никой друг не се присъедини към него, никой не го придружи. Виждането на това значително повиши увереността на мюсюлманите и те започнаха да се подготвят с голямо усърдие. Хазрат Мирза Башир Ахмад разиланху е написал, че въпреки победата при Охуд и тази голяма сила, сърцето на Абу Суфиян бе оплашено и въпреки, че беше решен да унищожи ислама, той искаше да не се изправя срещу мюсюлманите, докато не събере по-голяма сила. Като такъв, той все още беше в Мека, когато изпрати човек на име Наим, който принадлежеше към неутрално племе, към Медина и категорично го инструктирал, че по всеки възможен начин трябва да оплаши мюсюлманите и да създаде такава история, за да ги въздържат от тръгване на война. Следователно, той дошъл в Медина и измислил фалшива история за подготовката на Абу Суфиян. Силата, усърдието на корейшите създали състояние на безредици в Медина. Това бе извършено до такава степен,
до такава степен, че различни хора, които са били по-слаби, започнали да са предразположени, да таят страх, да участват в тази битка. Въпреки това, светия пророк салалаху алейхи васелам насърчил мюсюлманите да излязат напред и в обращението си той казал: ние вече приехме предизвикателството на курейшите и обещахме да тръгнем към тази битка. Следователно, не можем да се върнем назад. Дори да се наложи да отида сам, ще отида и ще застана твърдо пред лицето на врага. В резултат на това страхът на хората беше разсеян и те се подготвиха да потеглят с светия пророк салалаху алейхи васелам с голямо усърдие и искреност. Въпреки че някои хора с по-слаба вяра и сърца, те се били изплашили и се колебяха дали да участват в тази битка. Но светия пророк е отговорил, че дори и сам да бъда, аз ще отида, въпреки страха на някои хора. Те се присъединили към светия пророк. Светия пророк салалаху алейхи васелам тръгнал с армия от 1500 души и той дал знамето на мюсюлманската армия на Хазрат Али разияллаху анху. Мюсюлманите тръгнали към Бадър с богатство от своите търгови и казвайки вярата на мюсюлманите, че или Абу Суфиян няма да дойде в битката, или че дори да дойде, мюсюлманите ще спечелят тази победа, както бе обещано. Светия пророк салалаху алейхи васелам чакаше в мястото, където ще се състои битката. Курейшите намират утеха в новините, които Ноем е предал на мюсюлманите, мислейки, че мюсюлманите няма да излязат на бой. И така те тръгнали с мисълта, че ако мюсюлманите не дойдат за битка, тогава могат да кажат, че са ги чакали. Ако мюсюлманите наистина са дошли за битка, те биха могли просто да им кажат, че поради глада, който е бил през тези дни, през тази суша, когато е имало криза на глад, битката трябва да се отложи за по-късен момент. И Хазрат Мирза Башир Ахмад разияллаху е написал, че в тези случаи светия пророк салалаху алейхи васелам тръгнал от Медина с 1500 сподвижници, а на противоположния край Абу Суфиян тръгнал от Мека със своите 2000 души. И въпреки това Божията сила беше такава, че мюсюлманите достигнали Бадър според обещанието си. Армията на курейшите излязли на известно разстояние и след това се оттеглили в Мека. Събитието е, че когато Абу Суфиян научил за провала на Наим, той се оплашил в сърцето си и след като изминал известно разстояние, той се е оттеглил с армията си
като ги предупредил, че тази година гладът е много тежък и хората са изправени пред глад и затруднение. Следователно не е разумно да се бият в този момент и че ще атакуват Медина с по-голяма подготовка, когато настъпи време на изобилие. Мюсюлманската армия остана в Бадър 8 дни и тъй като там всяка година в началото на Зулкада се провеждаше по време на много сподвижници се занимаваха с търговия, пазар за търговия, който се състоял през тези дни и успяха да спечелят значителни печалби и в интерес на истината в това 8-дневно в този 8-дневен престой те прекараха в значителна печалба и успяха да умножат първоначалния си капитал двойно повече, когато този пазар приключил. Армията на корейшите Светия пророк салалаху алейхи ва салям се върнал към Медина и корейшите се върнаха в Мека и започнаха да се подготвят за атака срещу Медина. Затова хората на Абу Суфиян от страх постоянно питаха и се колебяха дали да участват в тази битка и се оправдаха чрез дните на глад, когато имало криза, че не са готови да се бият поради този глад. И така никой не се е бил по това време. Всеки се е върнал по домовете си. Светия пророк салалаху алейхи ва салям с голяма гордост се е върнал към своя дом. И Абу Суфиян със своите хора натъжено с голяма жалост и страх в сърцата си, с тежък срам се върнали към своя край. Азрат Мирза Башир Ахмад Лазен е написал, че Светия пророк е тръгнал с 1500 сподвижници, но курайшите след
като изминали няколко километра, се върнали отново към Мека. И отново неверниците се отказали и казвали, че този глад е тази криза в този глад е непоносимо да се бием срещу вас. Затова е по-добре тази битка да се отложи за следващия път. И така светия пророк се е върнал от Бадър към Медина. И така Курешите отново започнали своите зли мисли и планове да навредят на мюсюлманите. Втората битка е Думат Джандал. Тази втора експедиция, която се споменава, се е провела през Рабиул Авал 5 хиджри. Думатул Джандал се намира на около 400 мили от Медина. По това време са били необходими около 15 до 20 дни, за да се стигне до там. Всички предишни битки и експедиции са се състояли близо до Медина или в рамките на Хиджаз. Това обаче е първата експедиция, която се е провежда на разстояние 15 дни от Медина, близо до тогавашната страна Сирия. Думатул Джандал за който сега се споменава, се намираше близо до сирийската граница и беше на разстояние не по-малко от 15 или 16 дни път от Медина. Причината за това за тази битка, че светия пророк салалаху алейхи ва салям получил новини, че много хора от Думатул Джандал са се събрали и са заети с ограбване на други. Те биха нападнали пътници и каравани, които минават покрай тях и ги безпокоят, като ги ограбват. Заедно с това се опасяваше, че те могат да насочат погледа си към Медина и по този начин да станат източник на бедствие за мюсюлманите. Основната цел на тези действия на светия пророк салалаху алейхи ва салям също е установяването на мир. Ето защо, въпреки че мюсюлманите от Медина не са били пряко в сериозна опасност от ограбването им на тези хора, светия пророк салалаху алейхи ва салям настоявал сподвижниците да сложат край на този грабеж и на тази несправедливост, които били извършвани там. Следователно, по насърчението на светия пророк салалаху алейхи ва салям,
1000 сподвижници тръгнали с него, за да предприемат това далечно и трудно пътуване. आप रात को सफ़र करते और दिन भर पोशीदा रहते। बनु उज़रा का एक शख्स रास्ता बताने के लिए आपके साथ था। इसका नाम मज़कूर था। Петата година от Хижри през месец Рабиул Авал, светия пророк изляза от Медина, गैर मानूस रास्ता अख्तियार след като завършвал дълго и изморително пътуването от 15 дни. दूमतुल Светия пророк салалаху алейхи васелам достигнал до Думатул Джандал. ये बनु तमीम Въпреки това, когато стигнали до там, бе установено, че тези хора са се में मालूमात लेकर разпръснали тук и там. अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने И след получаване на новините за предстоящото उज़री अकेले пристигане на мусулманите, गया въпреки че светия пророк останал там няколко дни и също така изпратил малки групи да ги търсят, за да може да се събере और खबर повече информация जगह पहचान चुका है за тези нарушители. Те изчезнаха по такъв начин, और चरवाहों पर че не бяха намерени никъде. कुछ पर कब्जा किया और И въпреки това един пастир от тях, който бил пленен от мусулманите, जो छुपे हुए लोग थे वहाँ приел исляма след проповядване на светия пророк, салалаху алейхи васелам. मैदान में पड़ाव И след този престой от няколко дни, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वहाँ светия пророк, салалаху алейхи васелам, се върнал в Медина. इस्लामी दस्ते बहिफाजत आपके पास वापस Светия пророк, हर गिरोह कुछ ऊँट लेकर आया लेकिन उन्हें कोई आदमी ना मिला सिर्फ हज़रत मोहम्मद बिन като останал в Думатул Джандал अगर अपने около 3 дни, светия пророк тръгнал към Медина उससे उसके и твърди се, че единствената цел на тази битка не е била битка, а също така е било पकड़ लिए हैं да бъде информирана за събитията अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे към тази част на वो मुसलमान हो गया арабската страна. तो मिर्ज़ा बशीर Като такава експедиция на Думатул Джандал се оказва много полезна. वाक़या था Това също беше средство फासला 15 за спиране на всякакви други потенциални атаки на онези, които може би са искали да атакуват мюсюлманите. दूमतुल जंदल И след като са видяли временното им поражение при Ухуд, और जो मुसाफिर ये काफिला वगैरह Хазрат Мирза Башир Ахмад е написал, че тази битка беше първия по рода си, чиято основна цел или поне основната му цел бе установяване на мир в страната. मदीने का रुख करके Нямаше пряка ये मुझे परेशानी вражда между жителите на Дума и мюсюлманите. जंगी Те бяха толкова далеч от Медина, че очевидно страхът, че ще предприемат толкова дълго и напрегнато пътуване към Медина अमन का क़याम था इसलिए बावजूद इसके कि इस लोग и ще причинят вреда на мюсюлманите, не беше реална заплаха. के मुसलमानों को हकीकत Така в действителност не е имало друга причина да се предприеме толкова трудно пътуване от इस डाका 15 дни सिलसिले को रोकने की срещу тях, освен за да може да се сложи край चुनांचे на ограбването и плячкосването, 1000 साहब което те извършвали के и तकलीफ सफर को това, करके този тормоз към невидни хора и кервани пътници. से रवाना हुए В действителност това пътуване на мюсюлманите беше за तय करने के обществения мир दूमतुल जंदल и цялостната стабилност на страната हुआ и нямаше никакъв इधर उधर лош мотив или зли намерения. चंद दिन तक ठहरे Освен това, това е практичен отговор на онези хора, които изцяло чрез нечестност и несправедливост твърдят, че ранните военни, अलबत्ता उनका एक चरवाहा मुसलमानों के हाथ में कैद които мюсюлмани са участвали под वसल्लम की तबलीग से मुसलमान такива битки, और आप са били обидни и подхранвали मदीने की तरफ зли мотиви. Един резултат от тази битка से वापसी е, че хората на Дума станаха поразени от страхопочитание и се въздържаха от своите бунтовнически планове, 20 а потиснатите пътници бяха избавени
от тази несправедливост и второ по някакъв начин исламът беше въведен на границата на Сирия, където до сега мюсюлманите бяха известни само по име и хората бяха напълно непознати за истината на ислама. В резултат на това хората от този регион осъзнават до известна степен практиките и ценностите на мюсюлманите и група християни обитавали и околностите на Думатул Джандал. И разказите обаче не уточняват дали бунтовниците, срещу които е насочена тази битка, са християни или идолопоклонници. Въпреки това, може да се предположи, че от обстоятелствата тези хора може би са били християни или идолопоклонници, защото ако но тези битки са били за спиране на злините на врага, за прекратяване на техните зли заговори и за установяване на сигурност за всички. Те не са имали за цел да се бият, да упражняват власт или да развалят мира. Следователно обвиненията срещу светия пророк салалаху алейхи ва салям се опровергават от събитията на тези битки. Защото тези събития доведоха до мир не само за мюсюлманите, но и за всички хора. Както и целта на светия пророк салалаху алейхи ва салям и негово дело е било, че където и да бъде мир и да няма нередност и несправедливост към невинни хора. И така някои от неверниците били запазили мълчание и спокойствие, след като разбрали, че след като чули, че мюсюлманите са тук, за да има мир. Хазрат Мирза Башир Ахмад разделено е написал, че тази битка е първият по рода си, като основна цел е била да установи мир в страната, а не да има вражда. Но очевидно страхът, че ще предприемат толкова дълго и напрегнато пътуване към Медина и ще причинят вреда на мюсюлманите, също може би бе една заплаха. И това е наистина, че когато човек знае за идващо бедствие, се подготвя и според заповедите на светия пророк салалаху алейхи ва салям бе редно да се подчинят. Мюсюлманите тръгнали с него и така невинните хора бяха освободени от тези нередности
които били извършвани към тях, и както търговците, когато и да минавали през тази страна, тогава няма да се изпитва такъв страх от несправедливо ограбване. И от тези битки се доказва, че тези битки са били да спрат злобата и злите намерения на врага и да сложат край на враждите, а да има мир, а не да има убийства и вражди, както и несправедливи действия към невинните. Както и днес някои хора обвиняват Ислама и светия пророк салалаху алейхи ва салям, че са били невинно, че мюсюлманите са били воювали относно спечелване на плачка от битките. Това е напълно грешно. Те са искали просто да има мир и да спрат злените върху невинните. Искам да отправя апел за молитви. Трябва да се молим за всеобщия мир в света, към който светия пророк салалаху алейхи ва салям също полагаше голями усилия през своя живот. Това бе и самата цел на неговото появяване и истинско послание на Ислама. Това обаче може да се постигне само чрез истински молитви и тогава да дойде благодата на Аллах. Светските хора са склонни към унищожение. Изглежда, че няма да има скоро мир. И срещу мюсюлманите също се засили значително. Нередности. Затова трябва да се подобри състоянието на молитвите, както и в Судан. Самите мюсюлмани извършват несправедливости срещу мюсюлманите аз се моля Аллах да позволи да има скоро мир, и защото хората са забравили целта на религията, убиват братята си, роднините си, и се моля Аллах да даде разум на този народ и да установи мир в света по-скоро. Амин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله
ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله